Здравейте, уважаеми зрители! В края на месец юли се срещаме заедно с вас, за да споделим поне за 40 минути емоцията от допира с българския фолклор. Днес в предаването предстоят интересни изпълнения. Всички те са от сцената на 20-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, българския национален шампионат Еврофолк и първото издание на Световната купа по фолклор. Трите музикални форума се проведоха от 12 до 22 май. Вижте кои състави подбрахме за днешната ни среща и с какви изпълнения. Днес Балкан Фолк ще стартира с две песни и интервю на женска битова група с гърлийка към Народно читалище Отец Паиси 1930, село Величково, община Пазарчик. Ще слушаме Бегал Радка и Стъпил Добри. След тях очаквайте Слънце мое и Всичко тук е мое. Авторски творби в изпълнение на вокална група Приятели към Народно читалище Райко Алексиев 1947, град София. В рубриката Откритие възхищението ни ще предизвикат изпълнителите от представителен фолклорен ансамбъл Войводинци към Народно читалище Виделина 1928, село Войводиново, община Марица. Ще гледаме Тракийска плетеница и Уро се вие. На самия финал ще припомним четирите песни от класацията Песен на месец юли. Днес Балкан Фолк ще започне с изпълнение на битовата група от пазарджишкото село Величково. Певиците заслужават нашето внимание, така че моля, чуйте ги. Добре дошли във Велико Търново. След участието на сцена имаме възможност и малко да се поговорим. Как сте? Здравейте, благодаря. Добре сме. Чудесно се чувстваме в Велико Търново и на вашия шампионат по фолклор. Вие? Аз се чувствам добре, радостна съм от изявата до този момент на жените. С
какво се представихте този път? Женска битова група този път се представи в категория обработени песни. Разбира се, не изменихме на нашия стил и представихме песен от нашия пазарджешки край, Бегала Радка, една песен от Тракия и една песен от Родопската фолклорна област. Разнообразен репертуар има нашата формация и за което ние полагаме много усилия и труд и се гордеем с това. Колко дълги са традициите по отношение на фолклора при вас? Ами аз в читалището съм от 20 години, а групата в този вид съществува от 10, като възрастовата група от 9 годишни до 83 годишни жени, които с много желание и мерак идват на репетиции, що ми издържаха до тук. Къде другаде участвахте през последната година? През последната година, преди месец се завърнахме с голямо отличие в град Калофер на Орфееви таланти. Там имаме златна лира и почетен знак. За кой път участва групата тук? Тук за първи път участва групата. Ходихме на Хисар и на световния шампионат, тук във Велико Търново за първи път. Какви са впечатленията ви от града, от атмосферата на фестивала? Ами от атмосферата на фестивала отлични са. Тази година откриваме паметник на създателя на музикални празници Еврофолк Илян Николов. Знаете ли за това? Знаем. Миналата година ние се подписахме с най-голямо удоволствие на вашата подписка, когато събирахте за този паметник на, беше, мисля, че беше на световния шампионат, да, който беше в Свети Влас. И се, много се радваме, че такъв паметник на такъв човек, радетел на фолклора, ще има.
След телевизионната изява на певиците от Сгърлийка, сега нека чуем как ще се представят и участниците от вокална група «Приятели», която работи към Народно читалище Райко Алексиев, град София. Ще ги слушаме с две песни. «Слънце мое» – текст и музика Иво Николчев, и втората песен е «Всичко тук е мое». Музиката е на Петър Чернев, текстът е на Тодор Лицов. Stay home.
гледна българска земя, на тревата чиста, чисти небеса. Сребърни манистка, сребърна руса, всичко тук е мое, аз съм у дома. Сребърни манистка, сребърна руса, всичко тук е мое, аз съм у дома. От дума на дума, от песен на песен, да стигнахме до рубриката Откритие. Сигурна съм, че това, което видим в нея, ще ви остави без дъх, ще ви подейства зашеметяващо. Представям ви професионален фолклорен ансамбъл Войводинци, който работи към Народно читалище Виделина 1928, което се намира в Пловдивското село Войводино. Този състав бе сред отличените както в Балкан фолк, така и в седмото издание на Българския национален шампионат по фолклор, така и в Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. Ще гледаме Тракийска плетеница и Оро Севие. Хореографията и на двата танца е на Илияна Божанова. Музиката на първия е на Тодор Янков, а на втория на Петър Ралджев. Препоръчвам ви изпълненията.
изключително представяне. Поздравления! Благодаря ви. Щастливи сме от сърце и малко развълнувани, за да говорим надълго и да широко. Това е труден и 12-годишен труд и резултата от него. Всички заедно. Изумително. И как сте го постигнали този резултат? Какъв път извървяхте? С много любов и много труд. Какво представихте на тази сцена? Ами, разбира се, ние сме от Тракийската фолклорна област и първият танц се нарича Тракийска плетеница и той в общи линии съчетаваше фолклорни ритми и музика от цялата Тракийска област. После песните, които изпяхме, едната беше тракийска, другата пиринска, като въведение към пиринската ни сюита. И това е само една много малка част от нашия голям репертуар. Къде сте участвали до сега? Ами, на доста места и в България и зад граница. Общо взето имаме така традицията поне веднъж годишно да излизаме и зад граница и да участваме задължително на мероприятия в България. И всъщност това е малка част от ансамбъла. Това са по-големите, по-танцорите, които са на така възраст, работници сме ние, хората, които работим. Имаме деца от 3 годишна възраст и така, няколко групи. Това е само малка част. Всяка група участва задължително в България, поне веднъж годишно. Получихте номинация за голямата награда на Световната купа по фолклор. Това е нейното първо издание. Вие влизате в историята на този форум. Какво означава за вас? Ами нещо, какво да кажа, много и много задължава отличието. Надявам се всички да си дадат сметка, всички наши изпълнители, за това колко много ни задължава, за това, че трябва да бъдем заедно, да бъдем толкова единни, колкото до сега и да продължаваме все в същия дух и на същото ниво. Няколко думи за Войводино, да разберем откъде идвате. Ами Войводиново е сравнително голямо село, което се намира на около 5 км от областния град Пловдив. Селото има доста млади хора, читалището, в което работим ние. Така може да се похвалим с доста богата дейност и смятам, че успяваме да задържим и младите хора в селото и да ги приобщим към това, което правим. Фолклорът – живата памет на човечеството.
Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Приятели, за последен път този месец ще си припомним кои са четирите песни, които участват в рубриката ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно.
приятели, нямате много време да гласувате за своята любима песен, така че побързайте да го направите. Очакваме вашият глас на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в мрежата. Очакваме ви на адрес там balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време. Радвайте се на лятото!